Доктор Панчи Димитриев е специалист по ортопедия и травматология в Университетската болница за активно лечение Свети Георги в Пловдив. Доктор Димитриев завършва гимназия в Щип Македония. През 2013 придобива научна степен съвременни методи на лечение на фрактури на глезена става и клинична специалност ортопедия и травматология през 2014 година. Здравейте, вие сте с Портрети на лекари. Днес от Пловдив. Намирам се в Университетската болница за активно лечение в Пловдив, Свети Георги, а днес ще разговарям с трендсетъра за две поредни години и лекар, ортопед, травматолог, доктор Панче Димитриев. Здравейте! Здравейте! Много благодаря, че ни приехте в спешна травматология. Точно така. В УМБАЛ Свети Георги. Добре. В Пловдив. Добре дошли в нашата операционна зала. Много благодарим. Успяхме да намерим 10-15 минутки време, за да може да снимате в самата операционна зала. Поделихте ни преди да започнем снимки, че оперирате на музика винаги. Да, да. Винаги опираме на музика. Разбира се, нали не е много гласно, но аз не започвам операция без музика. Добре, представих ви като трендсетър. Вие сте модна икона в очите на много хора, инфлуенсър, хората ви следват, благодаря, следят вашия стил. В същото време съчетавате и тази толкова тежка професия на лекар, ортопед, травматолог. Как правите едновременно това? Знаете ли, през годините много пъти са се опитали много приятели, познати колеги да ме посъветват да укрепя стила си и да го адаптирам към тази сложна и трудна, нали, професия, но така или иначе успях да извивам мястото си и да покажа, че в крайна сметка, освен, нали, че сме с тази по-трудна и ангажираща професия, ние сме индивидуалисти и трябва да показваме собствения си стил, независимост от пол, възраст, професия. Така че може би си извоювах това място да хората да ме приемат такъв. А как се приема стилът ви сред колегите в болницата в такъв случай? Знаете ли, на предишните награди, ето на Cold Fashion TV за гласуването на Trendsetter, всички колеги и колежки споделяха през цялото време, нали, и апелуваха да гласуват всичките за мен, така че ме подкрепят през цялото време за тези начинания. Споделят ентусиазма. Абсолютно, да. Страхотно. За което съм и, нали, благодарен. От колко години работите в Пловдив и в може би точно тази болница? 18-19 години, от 25 годишна възраст, когато започнах да специализирам ортопедия травма и записах докторантура. Сега съм почти на 38, пък си представете колко години съм минал в Пловдив. А от тогава не спирате да работите? Не, не. Не спирам, даже не съм променял месторабота, защото нашата болница, както знаете, една от най-големите в България, може би най-голяма. И нивото, което поддържаме тук, е доста така високо. Защо избрахте точно тази специалност, ортопедия и травматология? Знаете ли, защото самата ортопедия е творческа дейност. Тя съчетава науката от една страна и с голямата практика и тази възможност да можем да си избираме различни импланти и различни методи на лечение с цел да получим една безгрешна и перфектна репозиция на, например, на самите фрактури. Това е нещо, което ми харесва. По време на COVID беше казано още от самото начало, че има отлив на пациенти в почти всички специалности. Така ли беше и при вас, не, в вашата болница? Не. При нас никога не е спирала работата. Работим 24 часа, делнични и почивни дни през цялото време, така че никога не е имало спиране на работата. Може ли да се каже кой е сезонът с най-много травми? При нас сезонът с най-големи травми е когато времето е топло, както сега. Когато има движение, тогава има и травми. Тогава се получават всички видове на травми. Не през зимата, не. Когато си мислим, че като е по-заледено. Да, по-заледено, да, но такива заледени периоди са доста по-рядки, особено в Пловдив, така че при нас най-голямата работа е в топлите месеци. Предстои. Деца или възрастни са по-честите ви пациенти? Нямаме някакво процентно разпределение кое е повече. Оперираме от новородени до възрастни пациенти. Даже вчера имахме пациент на 96 години. Подменяхме изкуствена става поради фрактура, така че при нас няма никакви ограничения. Казахте, че от 25 годишен сте тук, след като завършвате и специализирате ортопедия и травматология. От тази гледна точка вече, какъв би бил вашият съвет към младите лекари, които те първо ще специализират или пък които те първо ще започнат да работят по тази специалност? Да, знаете ли, всяка една, независимо дали лекарската професия, дали ортопедия или травма, трябва да го правиш с желание, с цялото си сърце. Не чувствате ли, че това е вашето място, където се чувствате добре, нещата не се получават? Това е амбицията, която трябва да ви води през целия път. Аз винаги съм знал, че трябва да бъда доктор и още повече, нали, хирург.
и съм следял този път, никога не съм се отказал. Просто трябва да са сигурни какво искат, какво желаят и да следват този път. А кой е най-важният съвет, който на вас ви дадоха вашите преподаватели, например, или пък колегите, с които работите? Може би най-големият съвет е, тъй като да се стигне до това ниво, нали, специалист, трябва около 10 до 12 години обучение. Това е нещо, което винаги са ми го споделили. Не се притесняйте, ще минат тези години и тогава вече ще бъдете на своето място. Просто пътя е малко дълъг. На мен ми е много любопитно дали намирате много общи неща между модата и лекарската професия. С това започнахме и с това да завършим. Да, не мога да кажа дали намирам някакви общи неща, но както, нали, преди това казах, ортопедията, травмата особено е едно творчество, така че и модния инфлуенс до някъде е такова творчество. И в двете професии, когато работите и сте амбицирани и го желаете сърцето си, тогава се получават такива успехи. Какво си пожелавате в личен, в професионален план, като лекар и като трендсетър? Какво си пожелавам? Да покоряваме нови върхове, да бъдем по-добри, пациентите да бъдат още по-доволни от нас като работа. Винаги има, аз казвам, че винаги има какво повече и повече да се желая. А по отношение на самият Instagram Trend Setting, що не пък да не получаваме още повече награди. Много ви благодаря, много успехи ви пожелава и целият екип на CodeHealth. Благодаря ви за гостуването. Сега останете с програмата на CodeHealth.